Здравейте! На вашето внимание представям един класически апартамент с прекрасен, напълно обзаведен хол, удобен, маса с трапезария, ниска маса, тераса, юг изложение, телевизор Sony и, разбира се, вградена кухня в кухненския кът. Сега ще я покажа. Размера на хола е около 39-40 квадратни метра. Като нататък апартамента разполага и с две отделни спални, като подчертавам, нито една от тях не е преходна. Едната от спалните е с собствена гардеробна и собствена баня. Имаме подробно видео за това. Месечният наем е 600 евро. Разполагаме с паркомясто индивидуално, долу с гаражна врата индивидуална. Има ограничение на достъпа с чип, дори и до асансьорите. Изключително тиха кооперация с около 5 семейства, които живеят в нея. Заповядайте на място, ако това е вашето жилище, се отдава дългосрочно. Обадете ни се. София Investments имаше удоволствието да ви представи това прекрасно и елегантно жилище.